Здравейте, приятели, аз съм Петко, а вие слушате и гледате Рацио Уикли, седмичният подкаст на Рацио за най-интересното от света на науката за изминалата седмица. Записваме на 11 юли, навън е страшна жега и с мен е Никола Кереков. Никола, а, с тебе записваме последният ни епизод преди излизането ни в отпуска, нали така? Така е, а, всяко нещо има край. Точно така е. Важното е как се завръщаш, как отскачаш от земята и прочие клиширани... А, добре, приятели, трябва да ви уведомим все пак, че през целия месец август ние си почиваме. А, сега, мисля, че има предостатъчно съдържание там. А, но да, отдаваме се на заслужена почивка. Особено един от нас, Никола Кереков, който най-много и така най-здраво работи по създаването на този епизод. А, Никола, имаш ли план за този август месец, приятели? Ми, не съм го мислил. За първ път се озвавам с толкова свободно време в ръцете си. Разбира се, това е пълен мираж, защото времето едва ли ще е свободно запълни с нещо друго. Така като гледам, май ще работи през цялото това време. Е, че... е, да, това ще кажа, че ти си отвъд 30-те си години вече, <сък> нали, наближаваш 40-та и дефиницията за добра почивка обикновено се свежа до сън. Съм. Да. И просто съм. Да, не. да, да. Така че, да, най-вероятно ще спиме, приятели. А, но, вие не спете. Е, даме възможност на част от нашите зрители и слушатели малко да си отдъхнат от нас, защото, вероятно, а, и на тях и сме им писнали. Да. А пък на тези, на които пък не сме им писнали, ще им дадем възможност да наваксат с част от епизодите, които. Така или иначе, отложихте и не изслушахте. Знаеме, че има такива. Да, да, със сигурност. Може да проверите и другите ни поредици, разбира се. А, винаги е приятно, докато си на плажа, да се слушаш. Стоян Ставро как говори за смъртта mm. а, в нашата серия Воксних или за малко по-философски теми. Или пък, ако искате, лека, но все пак а далеч не повърхностна, напротив, много дълбока култура. А, серията Интералия на Васко също е една чудесна опция. А пък, за по-подробно насочени от вас, Смухито върви насочни... смухи -тво? -тво, да. Видял го този с мухи. Идето било Мухито. Да. Да. А, и не на последно място, разбира се, новата серия на Рацио агент 001, mm -hmm. а, на която аз честно казано, се превърнах в фен никола. Изключително интересни теми се обсъждат: от света на IT, технологии, изкуствен интелект, и всичко останало, Така че ако това е вашия. А как скажу, вашата чаша бира, нали, ако това е вашата бира, може да се наслаждавате и на тях, докато ние си почиваме. Надяваме се обаче да се върнете при нас. В смисъл да не ви пък загубим завинаги. Затова никога този е последен епизод а, имаме голямата отговорност да закачим хората така, че после да не може да ги пуснем. Еми, а една изпроводяк специално за всички любители и любители в кавички на космоса Малко космос. Айде. <laughs> Айде да видим. Ами най-интересното, което се случи през изминалата седмица в а, сферата на космоса беше Петко, Ариана полетя и това не означава, че новата Ариана тъмно светло или каквото е там е полетяла, защото те все още не са ни дали пари за да ги споменаваме в епизода. Напротив става дума за европейската ракета Ариана 6, която постигна дългоочакваното си първо изстрелване, Кое, трябва да бъдем честни обаче, че това изстрелване... Изобщо не идва на време, доста е закъсняло, забави се с над 4 години проекта. Mm -hmm. а, като, съответно, изтръбването се случи съвсем скоро, онзи ден, на 9 юли вечерта. Интересното беше, че а, в този случай, поради една или друга причина, някакси го бях пропуснал това и съвсем случайно го хванах на живо. Ah. А като това нещо вървеше по време на полуфинала Франция-Испания, ти реши истината. да прецъкаш. Или Малко преди него нещо такова беше, аз се нещо реших да предсъквам и видях какво се случва. А, та, изстрелването се случи безпроблемно, като ракетата полетя от космодрума Куру в Френска Гвиана, любимият космодрум на Петко, а, който, а, в който от почти година не е имало изстрелване от последната Ариана 5, тъй като единствената ни останала реално работеща европейска ракета Вега започна да има сериозни проблеми и не е имало на Вега от доста отдавна. А, да, в смисъл, аз малко като я прочетах тая новина, с нетърпение чаках да чуя малко повече детайли, тъй като наистина от години не сме говорили за, за Ариана. И а, споменавали сме колко, колко, я чакаме. Колко я чакаме, да. Не, и малко, малко, ми е като символ на цялата тази европейска технологична стагнация и изоставане, което да. виждаме. И малко сега изтръваме нали, Ариана при положение, че отвъд океана и от двете страни на двата океана се изстрелват постоянно десетки неща. А, не съм сигурен колко ме колко ме вълнува това, което се случва, но разкажи защо е важно и интересно. Е, трябва да те вълнува, разбира се, защото това дава уникален инструмент с който европейската космическа индустрия и съответно всички учени, които разработват инструменти, които се изпращат в космоса биват доста по-независими mm -hmm. имат възможност особено по отношение на големите мисии, които се подготвят в продължение на години такива, които трябва да бъдат изстрелвани Включително междупланетарни мисии към планети и Слънчевата система или техни спътници, или пък астероиди, могат да бъдат изстрелвани с тази ракета. <сът> а като, освен това, можем чрез нея да изстрелваме и много важни сателити, които да ни помагат а, да осигуряваме необходимите. А, космически услуги, които са ни нужни, свързани с поддръжката на Галилео сателитите, да. на някои други сателити. Нали, тук говорим за глобалната навигация, а, която наричаме GPS неправилно по името на американската система от спътници, докато нали, всъщност има и китайска, руска и европейска версия на такива сателити. Може да им назовеш имената на тия системи? Ох, не. Збрайки. Аз сам, сам, знам само руската, че е Глонас. Глонас, да. Да, а е руската. Другото... П... Наш са Галилео. А, Галилео, да. Виж, китайската вече. Е... Да. да. А, да, китайската я е забравих. Е? Да, сега въпросът е тук, аз не знам дали ще го обсъждаме това в последствие, нали? Да не. Аз разбирам защо е хубаво да имаме независимост, но всеки един циничен економист, защото пък сякаш има не такива, а, нали, биха казали, ама това всъщност економически изгодно ли е при положение, че някои хора до такава степен се гострим, лай, нали, вече процеса, че. Ами, ще, ще стигнем и до там, първо, да кажем какво се случи по време на това изстрелване. А, всъщност европейците не си падат по сейра, mm -hmm. който обикновено предизвиква Илон Мъск със своите пиар акции И не изстреляхме в космоса някое рено или Volkswagen, ами всъщност изстреляха реални сателити. В случая става дума за демонстрационен товар от сравнително малки сателити, девет обаче, такива, кюб сателити или кюбсатове, които бяха а, изведени в орбита в. vi que uh... високата част на ниската земна орбита, така да се каже, около 600 км височина. Като интересното беше, че освен тези сателити, някои от които имат реална научна мисия и инструменти на борда, трябваше да пуснат и две капсули, които успешно да се завърнат на земята след изстрелването. Обаче това не се случи, защото ракетата имаше проблем. Някакъв проблем, свързан с налягането в горивната камера на горната степен, попречи на тази част от мисията да се случи правилно. Те първо ще анализират какъв е проблема, но това не, не прави самото самия полет неуспешен. Напротив, той си беше по всички останали параметри, доста успешен, с изключение, разбира се, на факта, че, както винаги. А, така, визуалното осигуряване на Европейската космическа агенция е много по-лошо, отколкото на нас и на Space. SpaceX. Ами изгаснаха им камерите, разбира се, по някое време при изстрелването. След разделянето на първата степен, основната камера, която заснемаше полета от борда на горната степен, просто започна да премигва и... А, а, преди а, това така... мигаше ли си за батериката? Че... Не, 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 не. знам какво точно е станало, но беше доста сконфузно, защото се налагаше да заменят нали, това... Uh, визуално мълчание с някакви кадри се пак, а те не бяха особено подготвени от... Uh... <беше>, беше забавно, разбира се. Uh, иначе, uh, защо е такъв успех и защо го споменаваме като такъв? Ами, защото първите полети на всяка нова ракета Говорим за чисто нова ракета, а, са доста рискови и обикновено те се правят а, до голяма степен на сляпо. Преди това си извършвал нали, доста инженерни проучвания, симулации, а, включително тестване на инструментите на вибрационни натоварвания, на топлинни и така нататък. Но какво ще се случи реално, ще го разбираш по време на първия полет. И статистиката е безпогрешна и доста свирепа в това отношение, доста жестока, защото половината от първите полети на всякакви ракети се провалят. И, например, на Ариана 5, предишната ракета, предишната европейска ракета, Първия и полет, при първия си полет тя експлодира малко след изстрелването си, като това се случи през нейния пионерски старт през 1996 година в последствие ракетата Ариана 5 има 116 успешни от 117 полета. Така че може да видиш, че след първия полет, макар и не успешен, ракетата се представи великолепно. Чак се чете да възкликне на немско инженерство, обаче тя се строи от кого? Ами от конгломерат от компании, чието пионерски начала са основно в Великобритания и Франция. М -м -м. В смисъл, тук нямаме Airbus намесен примерно или не? Имаш, някий... Airbus. -е. Ерба е всъщност да. дялко. Ага, Даже ага. не съм сигурен дали Великобритания изобщо участва. Предимно французи. Да, Предимно да, Французия да. стоят. Има доста обвинения по отношение на сериозния монопол, който има а, Ариана Space, компанията, която прави а, съответно а, ракетите Ариана. А, но за това ще си говорим в последствие. Сега а, става дума за класическа двустепенна ракета. Имахме възможност да видим и но, чисто новия двигател, Вулкейн. 2.1 Да не се бърка с американския Vulcan. А, като това представлява еволюция, еволюция на предишната версия Vulcan 2, който беше използван на Ариана 5. Освен това, пък горната степен е обрудвана с един напълно нов двигател, който се нарича Vinci. Той не е еволюция на който иде друг двигател, той е цяло ново разработен и се смята, че ще бъде изключително продуктивен, много ефективен и доста по-добър от предишните, които са използвани. Ракетата ще се предлага в два различни варианта. А62 е с два твърдофазни бустера и А64 ще бъде с 4. Съответно тази с 4 ще се използва за по-тежки сателити. В един случай ще могат да се извеждат с по-леката 11,4 тона в близка земна орбита, а в другия случай 23,8 тона. Сега уж два пъти по-ефтино ще да бъде всяко изстрелване, но на фона на закъсненията, които се случиха с разработката на Ариана 6, която трябваше да тръгне преди Последната ариана 5 да излети, за да могат да се застъпят добре без да има прекъсване в услугата. А, всъщност тя се забави точно така, че нямахме дълго време европейска ракета. А, обявената цена за полет, обаче, забележи е 70 милиона евро за едно изстрелване. Чек се, това е ракета ти каза класическа за еднократна употреба. Ракета класическа тя няма... за еднократна употреба. Тя, тя не сива се е и става не на другия после, да. Точно така. Falcon 9 е основният конкурент на Ариана и защо основният конкурент в тази сфера, близка земна орбита и точно този размер товари. А като при тях едно изстрелване струва 62 милиона евро, mm -hmm. т.е. малко по-ефтина. Но пък тук изглежда сякаш Ариана директно може да се конкурира с Falcon, но всъщност. Се оказва, че държавите членки на Европейската космическа агенция сериозно дотират. Тази а, това не е емисия. истинската цена, типично по-европейски не... бива субсидират. Типично се субсидира и се наливат стотици милиони годишно с които да гарантират, че компанията ще предлага конкурентна цена която обаче, ако извърши сметките изобщо не е конкурентна и това изобщо не е истинската цена, която е доста по-висока. Сега, както каза и ти, не се предвижда ракетата да е преизползваема, поне в следващите 6-7 години като няма изписъл на този етап тъй като Uh, не се предвиждат повече от 10 полета на година. Сравнително mm -hmm. малко полети ще прави тази ракета. Uh, вече обаче, за сметка на това, има 30 резервирани полета. Представяш си, правиш нещо и yeah, вече е имаш готова. бизнес за едни 10 на години напред във времето. А, не 10, но поне 6 години напред във времето. 18 от тези полета са запазени за сателитното съзвездие Кайпер на Джеф Безос, чиято цел е да се конкурира с Старлинг на Мъск. А uh, като до края на годината ще предвижда още един полет на Ариана 6, а пък в следващата година, 2025, ще имаме вече 6 полета, като нататъка всяка година ще стават все повече и повече, докато се стигне до 10 полета на година. Като остава да видим и как би се представила Ариана 6 вече с истински полет и извеждайки истински сателит. Както казах, това би трябвало, ако всичко върви по план, да го видим до края на годината. Когато се строи такава ракета, тя нали, прави се с умисъл, че тя следва да е по някакъв начин конкурентно способна и на другите, които се предлагат. сега, примерно, един Старлайнер може ли да се закачи на на тая ракета и да бъде изстрелян чрез Starliner. Дали, космически кораб, който да. може да се скачи с космическата станция, например. Ами не съм напълно убеден в това. Uh, в момента Starliner не е проектиран да бъде съвместим с Ариана. Със сигурност uh, Starliner е проектиран да е съвместим с Falcon 9 и с uh, uh, ракетите на Jeff Bezos. Mm -hmm. uh, и, и на ULA. Uh, да, United да. Launch Alliance. Uh, но... Uh, то няма, няма причина това нещо да се случва, тъй като цялата логистика по пренасенето на Starliner от американска почва до куро, е абсолютно безмислена. Списото, да. те като се правят тия капсули, винаги те се съобразяват с а, местното производство. Съответно, подготовката, преработката на особено нали, Star Winър, той ще капсула, която ще се преизползва, както е тази на Драган. Mm -hmm. След като кацне, тя трябва да бъде обработена по специален начин, после няма смисъл да я транспортираш чак до куро. Да, така е. по-добре до щатите. Пък и в крайна сметка, всяка държава, особено от големите космически сили, държи на това да е да кажем държавно независимо. Разбира се, да. И, и все пак прави впечатление, че европейците, сега не знам какво има там в, в пайплайна като разработка, но основните неща, по които работи Европейската космическа агенция, са свързани с изследователски апарати. Това, да, и които се занимават с някаква, фундаментална наука и не се предвижда. Не, не, да не се те правят и пилотирани кораби. В момента не. На този етап не. То се предвижда, но сме до никъде. До Смисъл, Ти чувал ли си за някакъв прототип за нещо, да, да което, мисли се, което мисли се, се, мисли се, мисли се за така. Но не е финансирано, не се. Не... В момента сме до никъде. До В смисъл финансирано е, на, но е на много, много ранен пионерски етап и такова нещо не можем да очакваме. Следващите 5 години със сигурност. Да, просто не, не е от приоритетите и това е. Еми, на този етап не е необходимо, но да кажем, че с течение на времето ще става все по необходимо Да. Ами, добре, а, с това ли си изчерпаха космическите новини? Да, да, минаваме Никол... нататък, връщаме се на Земята. Пред, yeah, на Земята да. или по-скоро, майка, гледам във водата, Никола, си говорим за любимите ми същества. Еми, разгара на лятото всички бягат към морето, да. по стара обичайна Хемингуей, нали, там с, Бречена, с провинцията. От морето. Да, да, да. Uh, uh, специално за тези от вас, които в момента ни слушат от морския бряг, докато си сърбат коктейлчето през тънка сламчица под uh, дебелата сянка на бич бара uh, искаме да се обърнем към вас за да ви накараме да погледнете на морето по друг начин, все yeah. пак то не е място, където ние просто се къпем или ходим до туалетна, то е място, където се обитава от много различни разнообразни организми, едни Най от най-интересните -най от които са, и за които са основен, да кажем Uh, основен фокус на нашия подкаст от много време, защото са много интересни. Това са октоподите, Петко. Разбира се. И тук задавам един фундаментален въпрос към теб. Yeah. Ти знаеш доста неща за октоподите. Uf. Гледал си култовият филм а, Моят, да, моят октопод учител И поне две и... книги съм чел за октоподи. Ето, ето. Да. Добре, еми ето сега ще те прострелям тогава. А, Едно от най-характерните, един от най-характерните белези на октоподите, както и на всички главоноги, към които спадат октоподите, е фактът, че те имат способност да изхвърлят облак от мастилен от мастилена, точно така, мастило, условно да. се нарича. Знаеш ли каква е функцията на мастилото, което изхвърлят октоподите? Е, това е за самозащита, не е, ли, не е ли това? Да, да, по същество е точно така. Това е и основната му функция това е високо ефективна защита от хищници. Само, че днес ще си поговорим тъкмо за тяхното мастило. Виж, виж колко интересни неща се появяват покрай него. А октоподите са хищници. Ние сме свикнали да, да ги виждаме като едни много интелигентни, високоинтелигентни хищници, но всъщност те не са на върха на хранителната верига. Напротив, те много често са и жертви. И са принудени често да, често да се пазят от по-големи от тях хищници. Съответно, мастилото, което използват, е тъмно на цвят и буквално скрива животното. Тоест има един такъв оптичен елемент. Изхвърлянето на черното мастило а, дезориентира хищника. Да. Той не може да се ориентира, не може да види октопода, докато го види той вече избягва. Това е като Астон Мартина на класическия имай... Джеймс Бонд, който отзад изхвърля разни неща, когато го преследват. Това мисля, че всяка дизелова кола на магистралата го прави петко. А, особено в България, да. да. А, но освен този оптичен елемент, мастилото има и други. Например, има химичен елемент. Мастилото съдържа и много силно ароматни, някой би ги описал като доста лошо Вонящи вещества. Освен това, то е и има консистенция. То е лепкаво и гъсто, което пък представлява неговия физичен елемент. Сега, а, мастилото се произвежда от специална мастилна железа вътре, в октопода, която смесва секрецията си с така наречения фуниевиден орган, която всъщност е втора жлеза, която произвежда свус или мукус. Съотношението между секрецията на тези две жлези може да се контролира от самия октопод. И с помощта на това той може да произвежда различни типове мастило за различни цели. Виж колко е интересно. Сега, до такава степен могат да контролират консистенцията на своето мастило, че могат, някои видове могат да правят нишки от мастилото си, а, които основно се използват за демонстрация при ритуалите на чифтосване, т.е. вътре видова комуникация. Нишка. Нишка от черно мастило, което кое се да разтваря прави. в последствие. Това не е и разбира труп, се. Разтваря това... се, но известно време поддържа своята цялост и оставя като фундаментална, така като бариера. Това е много често характерно за видовете, които обитават открития океан, тъй като при тях има сравнително ниска видимост, ниска гъстота на населеност, така че животните рядко се виждат. Съответно, пък секрецията, която те използват, може и да е флуоресцентна и да свети, да. с което да привлича а, други октоподи или пък да обърква хищници. Сега, а, друго интересно е, че мастилената жлеза всъщност е част от храносмилателния тракт на октопода. Нещо интересно, според учените така и възникнала самата жлеза, като а, например, знаеш, че когато са много оплашени или развълнувани, някои животни се напишват или накват, като това е универсално за почти цялото животинско царство. А, да като е форма на защитна реакция. Съответно, главоногите обаче са добавили нещо допълнително, така надцакали са другите животни, а, като а, една от най-характерните характеристики, и затова носи името мастило, е факта, че течността, така, в съставката, която се изфърля от тази жлеза, е много силно тъмна, така, черна, дори понякога почти синя. Тъмно-тъмно синя. И затова се нарича мастилна, нали? А, съответно, основната съставка, която отцветява по този начин, е меланина. Mm -hmm. Като меланина е голяма молекула, която може да се свързва с тежки метали. И затова някои учени изказват теорията, че първоначалната, първопричината за възникването на тази жлеза е била по-скоро с цел детоксикация. Тоест, да отдели тежките метали, които октопода натрупва вътре в тялото се а, за да не му вредят. Това е разбира се теория, няма как да знаем дали е така. Сега жлезата има събирателен мехур там където се а, събира мастилената течност, която железата произвежда. А, тази течност съдържа почти чист меланин, 90 и не знам колко процента меланин. А, като Съответно, тази, този мехур е заобиколен от мускулатура, която във всеки един момент може да свие мехура и да предизвиква неговото изтласкване и изхвърляне. Съответно, жлезата се отваря към аноса на животното, който е много близо до отвора на сифона. Това е а, като ауспока на, на октопода, само че октопода се придвижва чрез така наречената реактивна тяга. Тоест, той поема вода в себе си и я изхвърля през сифона, с помощта на което това става много финно, между другото. Тоест, са изключително маневрени същества, които могат да правят завои, изключително резки завои, които другите животни не могат. И това нещо се случва през този сифон. И като. Отвора е на аноса, е близо до сифона. Октопода докато се движи, той може да разхвърля а, това мастило. Като това, което се получава при това разпръскване на мастилото, придобива много приблизителна форма на октопод. Защото буквално е такова. Хм, то се дико е директно. Абсолютно при много прилича и поради това, и, и заради слостта, която изхвърля. А, това не се разсейва веднага във водата ами ми остава за известно време стабилно до толкова, че да обърка хищника. А, съответно, интересното е, че това не е единствената. Всъщност, това е част от един. Много по-сложен механизъм за защита, който използва октопода. Всъщност, октоподите използват и своите хроматофори. Това са клетки по повърхността на кожата, в, в дълбокия слой на кожата, с помощта на които октоподите и всички главоноги могат много рязко да променят а, цвета. Консистенцията на тялото си Изобщо да се адаптират, да се маскират По най-разнообразни начини а, Интересното е, че когато биват преследвани От хищник Всъщност Октопода известно време Бяга от хищника, през което време Той подготвя своята, своето бягство Като финалната сцена От своето бягство И всъщност, когато врагът го наближи Октоподите постепенно затъмняват тялото си То става все по-тъмно на цвят в последния момент, преди хищника да ги е стигнал, те изхвърлят мастилото си и веднага, мигновено, променят цвета си в по-бледо. С което, всъщност, да, да, мастилото да, да. много повече прилича на това, което е преследвал хищника до последния е, момент. То... И няма абсолютно никакъв шанс да ги видиш този случай супер готино, много mm. готино. Разбира се, еволюцията си знае работата. Сега, мастилото им, както споменахме, има много силен и неприятен аромат. А хора, които са го опитвали, нямам представа защо биха го направили, смятат, го определят като горчиво. Но всъщност мастилото на октопода има място в кулинарията, както знаеш чудесно. Mm -hmm. То се готви и при изготвянето си става доста по-приятно. Както на аромат, така и на вкус. И това се цени много, освен това, то се разрежда в сосовете на манджата и вече има доста по-лек и така приятен, леко пикантен вкус, като се използва активно в италианската и други кухни. 99% меланин, реално. Да. За сошче. <laughs> Само един, един въпрос, който ме мъчи. Това, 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 което на мен не ми стана ясно е, това е някакъв вторичен продукт от метаболизма на, на, на октопода, който се натрупва в въпросния мехур е, или е нещо, което той а, нали, през целия си там жизнен цикъл или в рамките на деня. А, вече не. произвежда конкретно с цел. Вече някои учени смятат, че е започнало по този начин, да, ти но това вече, спомена, вече да. със сигурност не е. Октопоите целенасочено произвеждат и инвестират ресурси, енергия Щото, и да, време. Това, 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 ми прави впечатление, че да. е скъпо. Би следвало да е скъпо, вълде, скъпо. Разбира това се. да се прави, което вероятно Особено. означава, че те са в някакъв перманентна, перманентна битка, за да се налага да, това нещо. И това, да което ти добре се насочваш факт е факта, че когато някой октопод използва цялото си мастило, известно време няма да може да го използва, докато не натрупа ново. Да, Той да. не се случва нащрак, вероятно презареждането М -м. на турбичката му може да отнеме целият ден. М -м за който ден съответният октопод трябва да бъде доста по-прикрит, отколкото е по принцип. А, и съответно те стават доста по-стресирани. Животните, които останат без мастило и обикновено прекарват остатъка от деня си скрити и маскирани добре, използвайки своите хроматофори. Да, да, всъщност някой беше спекулирал, мисля, че дори с тебе сме го обсъждали в една от многоброните ни теми за октоподи, че всъщност високият им интелект, нали, на фона на другите морски животни с някои uh -huh. а, очевидни изключения, а, се дължи именно на факта, че те действително се намират в една постоянна война с всякакви същества, които са по-големи от тях и ги да преследват. Включително, стоян... са... да, включително и помежду не си. Не се да. разбират обикновено много, живеят поединично, събират се само при чефтосване и то не е много. Газове, да, изобщо... да, за. Сега по отношение на готвенето, Петко, ти яв ли си такава, такава паста? Да, Я Харесва си. ли Да, да, да. Ими, да как ми, го определяш? Спомням си, съм? че ми харесва. Не, не, не е нещо, което... Е, не мога да си спомня конкретно вкуса, какъв е бил, какъв е, но е било достатъчно умерено като усещане и приятно, за да не ми е оставил голямо впечатление. А замисли ли се как е добито мастилото? Еми, вероятно, от тялото на октопод. Да. Виж колко дълбоко мислено от моя страна. За съжаление, това е нещо, което е доста неприятно, че не можем да добиваме мастило, не можем да отглеждаме октоподи и да добиваме мастило от тях. Причината за това е много проста. Причината е, че реално при готвянето се взима само мастилото в въпросната турбичка, за която споменахме, във въпросният мехур с мастило, а не се взима продуктът на другата жлеза, тази, която произвежда слуз, mm -hmm. която е доста неприятна и няма да е приятна на никой да е нещо с сополеста. Текстура. Та, слус за Бога. А, да, разбира се, да. И поради тази причина, всъщност, октопода винаги изкарва някакъв смес от двете жлези, и затова животните Аха. трябва да се убият. Много внимателно да се отдели а, тази, този мехур с а, мастило. Има специални клипчета в YouTube как това нещо да се прави, за да М -м. можеш да го добиеш и, и да го. Е, Предполагам, това е както. Нали, някои части за пръсето отиват за определени неща, други, други за други В смисъл. Да, а така да, ли иначе да. ги едеме окотополите. Така ли иначе го едем, да. да. Но мастилото е толкова черно и наситено с а, меланин, че е редица кулинари, които описват начина за отделяне на железата, а, uh, неколкократно не споменават, че това нещо трябва да се прави с престилка, ако може да е с найлон, защото където попадне на дрехи, край лекарства yeah, yeah, yeah. до смърт. Включително и uh, мраморни плотове и така нататък ще си останат за винаги Ха! Почернени, така че който работи wow. с такива неща трябва да бъде доста по-внимателен. Сега, uh, октоподите и калмарите най-често са тези, които свързваме с въпросните мастилни жлези. Калмарите Има... не го знаех. И калмарите имат такова нещо. А, но също, също други животни от главоногите, които имат, са сепиите. Например, един вид сепия използва мастилната жлеза при особен брачен ритуал Петко, mm. като въпросната сепия а, в опита си да ухажва женската, а, като истински театрален. Като артист. артист, да го кажем, изстрелва голям облак пред женската и се гмурва през него и сякаш излиза и зад завесата по време на театрално представление, а, като нали, буквално е така Та-да! Ето ме! Нали. С -с... Да, в момента го наблюдаваме, между другото, за хората, които не са на YouTube. Да, може да, да го видите, после. за тези, които ни слушате, може да проследите линковете, които ще оставим към описанието. Идеята, според учените, е, че по този начин мъжкия създава повече контраст на цветовете по тялото си, като <кък> вече е направил да бъдат триумфални такива, които женската харесва, а на черен фон те изглеждат още по най-вероятно. Сега главоновите използват мастилото си и за други цели, като например за антимикробен агент. Се оказва, като те често го добавят към. Турбичките са с яйца, които отлагат да, близо до а, растителност, близо до камъчета или някакви корали. А като една от целите, разбира се, е да ги прикрият, те да не се виждат, че са яйца. Но другата според учените е, че яйцата, които са, са, са покрити с мастило, имат и много по-малко бактерии. виреят в тях съответно имат много по-висока оцеляемост. Сега, дълбоководните видове октоподи нямат мастило. Защо? защото светлината не стига на дълбоко там на супер дълбокото и то вече се губи ефекта. Аха. В крайна сметка да. ефекта е тази чернота, която предизвиква вече на тъмното Организмите имат съвсем други сетива. А е, те не изплуват ли малко и нагоре? Или... Е, някои излизат, ама някои са си постоянни обитатели. Да долу. са и по-големи, май, дълбоководните. Mm... Или, или не е греша? Различно, mm. не съм сигурен. Повечето, май, не са от тези, mm -hmm. които знаем, но ние не знаем за всички дълбоководни видове. Знаем, разбира се, за гигантските сепии, които са наистина дълбоководен вид. А сега има и други животни, обаче, освен главоногите, които отделят мастило. Например, морските охлюви, петко, като, например, морския зайк аплизия как? може да отделя такива неща. Като... Морския заек. Морския заек, да. Какво е това създание? Много, е, много е готино. Ще оставя през това време Жоро да намери какво е аплизия. Хм. А, иначе те се хранят. Интересното е, че те правят мастилото си по малко по-различен начин. Те се хранят с червени водорасли и всъщност те концентрират пигмента на самите водорасли, обогатявайки го допълнително със свои защитни вещества в тялото си. И затова тяхното мастило не е черно, като при сепиите и октоподите, ами е червено към цикламено. У, красиво! Да. А иначе, отделно има и някои риби, при които са открити мастилени мехурчета, като например гребенестата риба. Отделно има и два вида китове, два вида кашалоти. Кашелотът пигмейни и кашелотът джудже, които могат да отделят мастило като защита от хищници, тъй като те са едни от най-малките видове китове и са доста често подвластни на различни видове атаки. А сега няма доказателства, че тези животни произхождат от общ прародител. Някой ще каже: Е, е нали, всичко, което прави мастило, вероятно е с общ прародител по-скоро ситуацията е обратна. Вероятно, мастилото е еволюирало независимо повече от веднъж, както често се случва в еволюцията с готините белези, които дават предимство. Иначе, имаме, откривали сме и фосилизирано мастило, което датира от супер древни животни от ерата на Триас, Юра и Креда, като анализа предварителния показва, че в продължение на десетки милиони години мастилото на октоподите и калмарите е било винаги на основата на меланин. Това е много интересно. Представяш си, октоподите от преди 160 милиона години са използвали същото мастило, за да се крият от хищници, каквито ние в момента даже не можем да си представим как са изглеждали. Не знам, мене морската фауна винаги ме е изумявала наистина със своето многообразие и с това колко ужасяваща всъщност на моменти може да бъде ти току-що спомена пигмей кашалот за първ път чувам, че е такова нещо съществува. Има, да. А, пък какво остава наистина за уния времена преди милиони години, където кой знае какво е плувало и за което дори не знаем. Всъщност има ли го този проблем с морските фусили. Сега се замислям, че костите на рибите, те някои не са и кости, то е... Е, имаме доста данни за. Имаме доста данни за различни животни, най-вече морски влечуги, mm -hmm. и стилозаври и така нататък. Да, те са, да, да. Имаме за доста риби. Имаме доста данни. Mm -hmm. Имаме доста фосили. Mm -hmm. Но а, се, да въпреки да чули гигантски октоподи, дали съществували някакви... Ами, те са с меки тъкани по доста по-трудно се фусилизират, но имаме достатъчно свидетелства за такива тук там. Е. Добре, ами хубаво, сега ние тук говорим си за така, арсенала, с който разполагат да, различни животни, животни под водата. Ам... Не знам, искаш ли ти да вкараш в тема, защото аз да си спомням, че като го погледнах сценария и сплюх това, което пих. Просто заради начина по който го беше формулирал. Не знам такава ли искаш да ти формулировката сега или искаш да си говорим по друг начин. Еми, направо да си да, да разкажем. А, Тук ще си говорим за косатките, които са също наши голи, любими герои в подкаста ни. Те са, да припомняме, от най-свирепите хищници в океана, като организацията на техния лов много наподобява на вълчата глутница, само че в морето. Те ловуват винаги по групи с много тесни и близки е, приятелски и роднински връзки между индивидите във всяка група, като те ловуват по този начин различна плячка, като например тюлени, морски свине, белия кули. Напоследък богаташки яхти край Гибралтар, но и а бе, разбира това, се, това, продължава. продължава да, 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 вече се наложи като култура в косатките, които живеят в тази част Спорт. на Средиземно море. Да, И така поблъскват си по някоя друга. Изгаря някой с важна част от яхтата си. Не съм сигурен, май наскоро имаше и потопено отново. Но също така, косатките имат способност и понякога са достатъчно свирепи, че да нападнат и да убият китове. И всъщност дори кашалотите, които са най-големите хищници в океана, могат да станат жертва. Най-големите забати китове са кашалотите. Нали, Най-големия да. кит, всички знаем, че е синия кит, но той е от друга група китове, баленовите китове, докато най-големите хищници в океана като размер са именно кашалотите, на английски sperm whale. Well. Учени... Кашалотите, извинявай, те също живеят на семейства и на групи като другите да. китове? точно така. И въпреки това косатките ги... Могат И да прест... станат жертва на косатки. Mm. Та учените са се натъкнали случайно край бреговете на Австралия на много неочаквана защитна стратегия на кашалотите, когато биват атакувани от косатки. Та, когато са атакувани от косатки, се оказва, че кашалотите могат да. Изстрелват облак от изпражнения в лицето на нападателя, а, като учените описали това като експлозивен прилив на червена диария. Не знам, просто толкова е красиво. Веднага можеш да си го представиш. Аз нямам търпение да чуя количествата. Казва се, количества не знам дали има. Сигурно са чудовищни количествата, но се оказва, че тази стратегия е изненадващо ефективна. Ей, не думай! Учените са нарекли тази стратегия защита на дефекация, като за, за първ път <laughs> Ей, се наблюдава подобно нещо наживо при кашелотите, за които се предполага, че прибягват понякога към това. А какво са направили? Ученици наблюдавали група косатки, които видимо са дебнели нещо. А, съответно, учените, които занимават с поведение на косатките, могат да разберат кога са в режим на лов и кога са в режим на, въз... на просто забавление. А, съответно, оказало се, че наблизо има група кашалоти. И, и... когато забелязали заплахата, съответно, китовете веднага се прегрупирали. Това е обичайна стратегия, защитна стратегия на китовете, като те а... м приемат една много особена структура. Ще си говорим за нея, но конкретно матриарха, тъй като. При косатките властва матриархат. Водещият индивид обикновено е най-силната женска так, или най-силепата така, най а е, да. понякога не е най-силната, но е най-агресивната. Та матриарха повел своите косатки в атака. Матриарха имал име, защото вече е, се проследява от изследователите, които го наричат куки. Косатката куки се спуснала към китовете. Сега кашелотите, като много други видове китове, образуват една защитна формация, която се нарича розетка. Представлява формация, при която а, големите китове правят един кръг около по-малките уязвими китове и женските, така че а, опашките им сочат навън, тъй mm -hmm. като те имат много големи и силни опашки и ако нанесат удар, да дори близо, дори да не нацелят косатката, просто близо да минат да и да повлекат това огромно количество вода, сигурност mm -hmm. няма да и се отрази добре на, кос, на косатката. А, и сега, тогава учените наблюдавали как огромен тъмен балон с червена течност излиза на повърхността близо до най-големия кашалот а една от косатките бързо се изтегля като ранена, така накуцвайки леко си презпеди. <с dugullah> е... <с quer five> <с коронави> накуцвайки по-скоро умерзена. Да, не знам дали е удобно да се повръща под вода, но вероятно нещо такова се е случило с тази косатка. Едва после като прегледали по-задълбочено кадрите от заснетия материал, учените видяли че това, което наблюдават не е кръв от на косатката, а е всъщност огромен облак от изпражнения. Втора косатка от групата се опитала да атакува и е посрещната по абсолютно същия начин, като отново най-големия кашелот изпраща нова фекална бомба към нападателя. Много ми е любопитно един голям кашелот, колко такива бомби има в снаржението си в револвера и колко време му е нужно да презреди после. А, но в крайна сметка кошат, косатките обезкуражени от, омерзяващата форма на защита на кашалотите се изтеглили в последствие. Като цялата битка обаче, битката между гиганти, както знаеш, отнема време, е трябвало почти около час, в които косатките са заобикаляли, притискали кашалотите, докато в крайна сметка не е стигнало до. Добре, добра, бе, няма да косатките по-лесна цел. Как така атакуваш кашалоти за Бога? Еми глад, брат. глад. Не, някои семейства косатки, различните семейства, косатки, живеещи в различни части на планетата, се специализират към различна плячка, като някои са специализирани в лов на китове. Така че може mm -hmm. би има. Може би имаме работа точно с такива. И аз се гледам размерите. Точно два пъти по-голям е един кашалот от една орка. Да. Иначе от, доста време се знае, че косатки си позволяват да притесняват кашалоти, но всъщност много рядко са били заснемани кадри на цяла схватка, което със сигурност ще ни помогне да разберем повече, както за поведението на всеки от видовете, така и за взаимодействието между тях. Много са интересни. Много са интересни, да. Много обичам да ги гледам. Това ми е едно от така, интересна, интересна стратегия, Петко. Не знам дали можем да я приложим и ние. Със сигурност. Нико. Мисля, ако бъдеш атакуван, мисля, че с би било ефективно. Винаги. А, добре. А, стига глупости, Никола. Добре. А, ми имаме една последна морска, морска тема. Тук си отново си постулирал един въпрос, който никога не ми е минал през закълът, тъй като аз по някакъв начин съм слагал винаги. А, не, не винаги, ама. Не, не прави голяма разлика между двете, вероятно, ако ги видя. Mm -hmm. а, дали тук си говорим за морските лова и тюлените. Да, или пък морския слон. Да, е, морския слон, той е малко по- свинчест май е от... Дебел да, тюлен. дебел да, дебел, дебел тюлен. Но... Дебел и грозен, да. особено мъжките. Ама, да, бая си приличат, всъщност, нали, особено, ето е, сега виждаме изображение, аз не бих могъл да направя разлика между тюлен и морски лъв. А се оказва, че такава има, въпреки, че звучат като едно и също нещо и често биват възприемани като взаимнозаменяеми, всъщност, те са доста различни и... А всъщност, по какво бихме ги различили най-вече? Повечето морски животни, като например китове, риби и така нататък, основно се задвижват с задната част на тялото си, с опашката. Това е най-мускулестата част и дава най-голяма част от тягата на животното като... се, да. в водата. Но морските лъвове са много различни. Те реално се по-скоро сякаш летят в водата, защото те се Придърпват с ръцете си. знаех си, че е нещо точно толкова очевидно. Те са им различни изобщо. Абсолютно да... различно е устройството на тялото им, въпреки да. че ние винаги сме ги възприемали като доста близки, но като се загледа човек малко повече, веднага разбира, че има разлика. Същност, предните плавници на морските лъвове са много по-големи от тези на тюлените, защото те ги използват като лопатки, с помощта на които се придвижват. Даже имат и миниатюрни пръсти, които да поддържат тази доста по-голяма структура на плавника. Придвижват се всъщност с много мощно пляскащо движение, синхронно с двата плавника, като при бътърфлай стила. Нещо да. такова. А, реално, те плуват с предните си крайници, разбирай с ръцете, а управляват с краката си. В опашката, която не дава толкова тяга, служи по-скоро като кил. Много рядко те използват опашката си за много сложни маневри във водата, която трябва да ги направят много бързо. А, макар да си приличат много, тюлените и морските слонове плуват предимно с задните си крайници или с опашката си. Морските лъвове или морските слонове? Морските слонове и тюлените за разлика от морските лъвове. Да. Да. Okay, а да. пак моржовете са нещо средно между двете. Те използват и предните си крайници, и задните си, но отново Ш, задния. То това, тело... това тело трябва да се движи някакси. Да. Да. Много интересно за учените, тъй като така тягата се генерира всъщност на съвсем друго място в тялото mm. на животното, което като цяло променя неговата хидродинамика. А, по много сходен начин плуват, например, пингвините, които използват съответно своите видоизменени криле, и морските костенурки. Но чисто еволюционно. Тези две животни са, са много различни от морските лъвове и са възникнали по много различно време. Отново имаме работа с една такава конвергентна еволюция, иначе казано, възникване на сходни белези при еволюционно различни групи по различно време. Просто защото това е изгодно. Сега, морските лъвове са произлезли петко от наземно животно, което е било подобно на видрите преди около 25 милиона години, като те вторично се връщат към водата, просто защото са имали полза от това. Според учените те са обидавали зони, които поначало са били по-блатисти и такава смесена суша с вода и са имали полза от това. Съответно, те са развили доста мощни предни крайници, които да им служат добре и на сушата. Съответно, морските лъвове за разлика от тюлените, които... Виждал ли си тюлен как се предвижва? на да корем нещо подскакваше. Когато е да... върху айсберг или върху да. сушата. Еми, то е, аз не мога да си го представя, като, като изливане на сланина е. В смисъл, усилието, което влага тюлена е само при първото движение и след това сланината продължава да го движи така и той просто си като на люлка се люля напред-назад, а сланината осигурява необходимия тласък. Съответно, много различно е движението на морските лъвове, които могат да тичат доста добре, като на три крака на сушата са доста бързи. Стига бе. Да, те имат скъсени, но отдебелени кости на лакатя от долната му страна, като това прави една структура, подобна на лопатка, която им дава възможност да отласкват вода, но могат и да стъпват и да ходят на нея, О, доста стабилни. Какви са симпатяги, виж, какви са готини, да. да. А като, какви други адаптации имат морските лъвове за воден живот, отдалеч изглеждат много гладки, както ги гледаш петко, нали? Mm -hmm изглеждат почти като дълфини, ако си пипал дълфин. Пипал съм дълфин, да. Да, и те са много гладки. И тези ти изглеждат доста гладки, да. нали? Но всъщност не са. Всъщност морските лъвове са много космати. Космиците по повърхността на тялото им, които покриват цялото им тяло, всъщност са доста къси, подобни на тези при късокосместите породи кучета, като Доберман, например, а, като само по плавниците си имат по-малко косми. Учените са тествали кожа от морски лъв, дали намалява, дали намалява съпротивлението тези космици по тялото им и се оказва, че не напротив. Ха. Създава повече съпротивление. И защо е така? Оказва се, че за разлика от тюлените, морските лъвове нямат дебел слой подкожна мазнина. <тълът> Това е един голям подвижен мускул. Да. Съответно, те не, не обитават толкова зони много студени, както някои от тюлените, които се срещат. По-важно да е топло, отколкото да е супер бърз. Да, и за това Всъщност, те използват козината си по-скоро за изолация, за да не замръзнат в студената вода, като плащат съответната еволюционна цена за това, като това им дава по-добре да ти е топло, отколкото да си хвъзгавкав, както да, казвате. Да. Иначе, морските лъвове, едно от най-характерното за техните движения е, че са супер маневрени, много по-маневрени, отколкото тюлените и моржовете, съответно те са... Една, един от начините по които да разпознаете морски лъв, докато плува във водата от Тюлен е, че те са ужасно гъвкави и могат буквално да си докоснат носа с опашката, както напред, така и назад имат изключително гъвкав гръбнак, което тюлени и моржове го нямат. Ако видите животно, което да прави такива движения, със сигурност става дума за морски лъв. И понеже задвижването им е близо до центъра на маста, реално могат да правят супер резки завои във всякаква посока, с което са много по-добри от повечето тюлени. А, като това им е необходимо. необходима способност, тъй като те обитават райони, където имат така наречените подводни гори от келп. Те трябва много внимателно да маневрират между тях, докато преследват плячката си някакви видове риби. Или съответно докато се опитват да си изядат. Какво е, е келп? Келпа е водорасли. водорасли. Кофияло, okay. Добре. Най-често големи. Кафяви водорасли. Mm -hmm. Сега учените са записали стотици часове видео на плуващи морски лъвове, които в последствие са подложени на компютърен анализ и моделиране, и те са извлекли фундаменталната физика и математика за движението на тези изключително интересни животни, които в последствие те са ги приложили на налични инженерни дизайни, които са имали за подводни апарати, този метод, при който се използва математика и физика за да получена от наблюдаването на живи обекти, се нарича кинематика, като съответно те в последствие са направили доста симулирани модели, които да се движат по подобен начин под водата и този начин на придвижване те го наричат нестабилно задвижване с махове, а не типичното за почти всички морски съдове, които е използваме в наше време, стабилно задвижване, кое, при което се използва витло. Mm -hmm. а, съответно, те са ги тествали във вода и са показали, че а, могат, използвайки механизмите, по които работи придвижването при морския лъв, могат да променят фундаментално формата на съда и на перките и да получат много интересни съдове. Съответно, сегашните инженерни методи в и под водата оптимизират скоростта на движение на съда основно по отношение на неговата ефективност. Да харчи малко гориво и да се движи достатъчно бързо. Съответно, задвижването на почти всички наши съдове е винаги е отзад. Нали, съответно, перката винаги е разположена отзад. Както обаче разбра, при тези животни основната тяга се генерира горе-долу към средата на тялото, където mm -hmm. са им предните крайници, с което те са много по-различни. Ако искаш да имаш съд морски, независимо дали става дума за подводница или за някакъв кораб, който искаш да бъде с изключително добра маневреност, може би това е добрият начин за подход. Давам пример. Танкера, дето са бори моста в Балтимор, му тряха 6 мили за да направи завой. Ако се придвижваше по подобен начин на морския лъв, сигурно можеше веднага да вземе това движение. А, разбира се, това е доста по-приложимо за по-малки съдове. Не е танкер, не е добро сравнение, да. това признавам си. А, но според учените, изучаването на движението на морския лъв може да ти да дадат доста информация, и а, за, за това как да обешумим. Нашата морска флотилия, тъй като това е огромен проблем в последно време, а, освен типичното въздушно и водно замърсяване, а, доста голям проблем е свързан и с огромното шумово замърсяване, което генерират всички видове апарати, кораби и така нататък, които изпращаме в морето. А, съответно, според учените, този начин на придвижване е и доста по-тих. така. Но това... ще му намерят цаката спокойно. Те То, ще са шо? първите, които ще се хванат с... Много правилно сланка. отбелязваш. Да. Дори учените споделят, че най-големия интерес към техните разработки са дошли именно от военните. И разбира се, няма да се и част от финансирането да идва от... Според О, тях, подобни съдове биха били много проде... полезни в а, присилно натоварени води, нали близост до пристанища и така нататък някакви съдове, които се изискват да бъдат по-маневрени и повратливи. Mm. А, много от а, учените и операторите на такива малки подводнички, малки дистанционно управляеми подводни съдове също казват, че за техните съдове това също, също би било полезно. И разбира се, за военни цели. Да. Нещо, което бавно внимателно да, да, се приближи до витлото на този мити самолетоносач. Точно така. Бум-бам и така нататък. Ами, добре. Страхотно, Никол. Много ми хареса, че имахме морска тема днес. тема Трябваше. Бяхме длъжни. Да, да. Чувствам се поохладен някакси от цялото е, това Идва морския период. Чулени неща, да. Така трябва. Аз да, да, в, в жените дълбоко се... Да, е, това, е, това е моя апел да. към нашите слушатели, Петко, преди да съм го забравил, извинявай, че Каза. те прекъснах. Ако че ходите на плажа и не искате да сте Гларус, не бъдете тюлен, бъдете морски лъв. <съква> Добре, ви надявам се, че приятели след, това, след тази новина вече знаете как да бъдете морски тюлен. Махайте с предни ръце, бъдете маневрен лъв, и късо в космос. Лъв, е тюлен. Така, да, да. Тюлен, ако си е лошо. Да. <съправда> ако сте тюлен, с цял бански, моля. Оф, <съправда> ужасна работа. Ами, Но, а... и долнищите и за мъже и за Извинявам се, тук вече загубихме част от аудитория. <съправда> е, Никола. Ами, добре, и това беше май всичко за днес, приятели. Благодаря ви, че ни слушахте. Ако ви харесва това, което правим, може да направите няколко неща, които да ни бъдат полезни взаимно. Може да лайкнете това видео, да се сабскрайбнете към нашия YouTube канал. Нещо, което парадоксално помага всъщност и то, и то не е малко. И вече над 5000 човека. Вече го над 5000 човека, да, което наближаваме колко 1% от Слави Клашера с неговите глупости. А, и да, какво друго смисъл, можете да идвате на някои от нашите събития, да доведете приятел, да така да ни видите на живо. Мисля, че, че е интересно. Ето сега, например, на 23-ти ни предстои едно страхотно събитие за антропоцена. Никола, ти тук говорихме mm -hmm. а, в последните няколко изречения за а, шумовите ефекти върху океана и как те въздействат на живите видове. Е, в това събитие, а, което предстои на 23-ти в 19 часа в Кинокабана ще си говорим именно за а, тези как да ги наречем, сетивни артефакти, които човечеството продължава да произвежда и които да Какво да ще степан? оставим за извънземните археолози? Точно така, да. Това е едната, едната от темите. Пали другото, е какво правим с нощното, небе, бе. Как каджа тия звездни археологи ще преминат през всички тонове, космически буклук, които оставяме в орбита и прочие, и прочие въпроси. Та, да да ни посетите на живо е чудесен начин да ни подкрепите и разбира се сайтът patreon.com наклона на черта RACIOBG е мястото, където може да правите месечно дарение, тъй, като ние не само като подкаст, а и като организация да продължим да съществуваме. И да се върнем след отпуската. И да се върнем след отпуската, да. А, ами, добре, това беше. Благодаря ти много, Никола, за всичко. Благодаря на Жор Батилов, нашия режисьор на предаване и не на последно място на Яро Пачовски, който прави звука на този подкаст да поносим. Благодаря и на вас, и до следващия път. Чао!